Да, Жив ли е? не знам. Аз се опитам да Имам знам. ядки. Не знам дали ще ни трябва. Ядки дали ще ни трябва какви? Не знам. Ядки. Сестра ми ги кисне. Ама в смисъл Ако ги накисна сега няма ли да? алкохол. Много хубаво с таковото. Ма ние сме перфектни, бе! Ние сме много добри. Аз мога ли си да има капа малко сладова шоколадче? Да, е там от по-дребните обаче. От търготинките отгоре. Аз ти казвам, Андрея, нашия човек, който е Тя- то, че ние днес с тебе сме... Тук, спокойно. Ще го кажа. Добре, живо Въобще, имаш ли от какво да ходим и къдим го толкова вино за мен? Сега ще видя. 50 мл мляко и ми го направи гордо топличко. Добре. Литра 180, между 180 и 200. Така, сега това е важно, защото си активираме маята. 3 супени лъжици захар. Реагира? Не е някаква безчувствена нарцистична мая. Това е жива мая. Виждате ли? Да много говорим. Слагам я тук. Ще я запомним. Това е жива мая. Виждате ли? Да много говорим. Слагам я тук. Ще я запомним. Почвам да събирам. Слагам захарта. Права била. Права е. Абсолютно е права. Веднъж така си бях направила маска от яйца на главата. Къпа ли се с гореща вода? Да. Не се стегна. Основното, което правим е, че събираме сухи при сухи, мокри при мокри. Андрея, ягодите как трябва да бъдат нарязани? Не знам, Поли каза, че знаеш шербета от ягоди как се прави. Аз ще умра. Айде, такова. Имаш ли ванилия? Да. Разби. Така. И искам само положителна енергия. Ма и музичката ни е магична. Прекрасно е. Всичките ми чакри са се отворили. И сега. Много яко! Гледай как изпуска най-важната част. Айде, биното се започва. Давай, би! Би! Ни малко, да. Знаеш кога взема ти последно? Тя как се развихва и тя гледа. Какво е гледа? Това мога става да го пукнем, нали? Да. Сега целта е да го разделя горе-долу на 2. Сега пак гледаме горе-долу на 3. Си замине. Но тестото ни е много добре се получи. Тук вече сме трите. Които се съжират неща. Те са заедно. Сега. Искам да направим само съжирано. Сега, сплитането по принцип има много майсторлъци и неща. Това, което аз правя. Има за сладко. За шербета. Прави се мокра захар. И сега е време за бадемки. Ау, какви са тутета!